Чувал ли си рефрена, че с едно кръводаряване би могъл да спасиш 3 души? Вярно е, ако става дума само за пряка помощ на човек в нужда, но в същото време е почти невъзможно да се изчисли и косвената помощ, която оказваш на неговите близки, предпазвайки ги от загуба, за която никой никога не е напълно подготвен. Проблемът е, че много хора все още трудно се решават да дарят поради редица съображения от всякакво естество. Някои основателни, други не толкова. При главозамайващата лавина от информация, която ни залива всекидневно в наши дни, понякога е трудно човек да отсее фактите. Тук съм, за да ти помогна. Аз съм Георги от православно младежко сдружение Свети Йоан Рилски. В днешното видео ще развенчаем някои от най-разпространените митове за кръводаряването, ще разгледаме реалните ползи, дори за самите дарители, и ще ви разкажа къде, как и колко често може да се дарява кръв в България. Останете с мен, защото може би в края на това видео ще сте решили да станете нечий благодетел. Да започваме. Ето ги и трите най-често срещани мита, които пречат на хората да дарят кръв. Номер 1. Даряването на кръв е опасно и може да ми навреди. Истината е точно обратната. Процедурата е напълно безопасна, извършва се с стерилна апаратура за еднократно ползване и под наблюдението на медицински специалист. Даряват се около 450 мл кръв, които тялото ви възстановява напълно, количествено за 24 часа и качествено за 3 до 4 седмици. Освен това, самото даряване стимулира костния мозък да произвежда нови кръвни клетки, т.е. най-общо казано, организмът се освежава. Номер 2. Ще ми стане лошо и ще припадна. Възможно е да се почувствате леко замаяни, но това се случва рядко и е краткотрайно. Процедурата продължава около 10 минути, а след нея ще получите храна и напитка, за да се възстановите. Най-важното е да не дарявате на гладно. И номер 3. Моята кръв няма да помогне никому. Както вече споменахме, с едно даряване можете да спасите до 3 души. Това е така, защото дарената кръв се разделя на 3 части – еритроцити, тромбоцити и плазма. Така един акт помага на няколко пациенти – хора с анемии, ракови заболявания, пострадали при инциденти или жени с усложнения при бременност. Важно е да споменем, че кръводаряването не е само акт на доброта. То носи конкретни ползи и за самия дарител. На първо място, подобрява здравето. Кръводаряването стимулира обновяването на кръвните клетки и подобрява кръвообращението. Така се намалява рискът от множество сърдечно-съдови и други заболявания. Втората полза е от безплатния здравен контрол. Преди всяко даряване ви изследват за хемоглобин, кръвно налягане и инфекции като хепатит, ХИВ и сифилис. Така получавате напълно безплатен здравен преглед. Накрая, но не на последно място, чувство за смисъл. Усещането, че сте спасили нечий живот. Няма по-добра награда от това. Свети Йоан Златоуст ни напомня, нищо не ни уподобява така на Бога, както когато обичаме и се жертваме за другите. Ако вече сте решили да дарите, ето какво трябва да знаете. За да бъдете одобрени, трябва да сте на възраст между 18 и 65 години, да тежите поне 50 кг и да сте в добро общо здраве. Освен вече споменатите инфекции, други дисквалифициращи фактори могат да бъдат бъбречни и чернодробни заболявания, вирусни инфекции, анемии. В описанието на видеото ще поместя по-подробен списък, за да можете да направите информирана лична преценка. Мъжете могат да даряват кръв до 5 пъти, а жените до 4 пъти годишно, като между две дарявания трябва да минат поне 60 дни. Трудовото законодателство предвижда и 2 дни платен отпуск за възстановяване. Можете да дарите кръв във всеки от 29-те центъра по трансфузионна хематология в България. Пълният списък е достъпен на сайта на Българската организация за доброволно кръводаряване, БОДК, към който ще поставя линк в описанието. БОДК има и страхотно мобилно приложение „Дари кръв“. То ви уведомява, когато някой има нужда от помощ и ви дава възможност да реагирате на време. Кръводаряването е безвъзмезден акт на доброта. Някой днес ще живее, защото вие сте решили да дарите. Не чакайте близък да има нужда. Направете го, защото можете. Посетете най-близкия кръвен център или изтеглете приложението „Дари кръв“. Една капка добрина е равна на 3 спасени живота. Кръводаряването е живот.